boomerang. И здравейте на всички, аз съм ProGamer и в момента сме в PvP България и това е моят пети епизод от проектата ми тук. И в този епизод ще ви покажа промените относно сервера, нови ларпове, такива неща. И някои промени относно моето развитие. Ще ви покажа новия ни хром с Панев, който е правен лично от мене. Ще ви покажа също и промените по ендърчеста ми. Значи ще започнем с сета, с който съм аз в момента. Това е моят сет Pro 4 Breaking 3 серия. Моя меч Sharp 4 в Aspect 2, 3 лега, тук стабилно пошънки, хелтки, стрендки, спидки, фаярки и 6 голденки. Ендър честа ви покажа, Ендър 6. Тук имаме един фул сет с един фул меч, общо 2 фул меча. Някакъв по-слаб сет с каска Pro 4, наградник Pro 3 Breaking 3, фланч панталонки с Breaking и Protection 4 бутушки, пред спаунера 16 лега. Pro 4 Breaking 3 бутушки, Pro 3 Breaking 3 наградник, още един. Още едни фланч панталонки с Breaking, една хубава каска, Pro 4 Respiration 3, още едни фланч панталонки и едни фланч бутушки, тук някакъв по-слабичък сет. С една каска, която си стоях АФК и нали след 10 минути си почвам пак да играя, защото бях АФК. Гледах май тип някакъв и нали заварвам в инвентар ми. Викам, май ще я запазим. Под 3 каска, няма да е зле. И да ви покажа хома ни. Живея с Панев, хома е правен от мене. На мен ми харесва хомчето. Стая за прасета. Тук е нещо като честрум, нямаме почти никакви айтеми за полшанки. Още някакъв спаунер. И нещо гласа ми се губи, което не е добре, ама карай. Той пак се върне. Тук това ни е Brewing Room с недарлат ферма. Даже ще оперем сега. В коментарите можете да пишете дали хома ви харесва. Да, и искам да ви питам на какво искате да снимам, защото само на Майнкрафт малко не знам. Дори да е на Майнкрафт, да е някаква нова проечка, някакъв survival или не знам. Да, тук имаме един як чест с хубави брони от четвърки и няма да казвам всичко подред там какво имаме. Ще ви покажа само този чест и ще ви кажа откъде с тия неща. Значи това е от евента в неделя, да. И бях сам на евента и тия работи сам съм си ги спечелил. Това е от PvP евента, сам си го спечелих с тия неща, ми даде Crossfire, плюс една лек ми даде. Ще я взема тази легендарка. Тук още един сет, това мисля, че... Да, това е от Warprace. Един сет Pro 3, който убих някакъв. Не помня кой убих. И тук още убивах хора и като цяло тя айтеми са само от PvP евента и от Warprace сам. Да. И сега ще идем на Polar PvP Arena. Вау, той е махнат този евент ли? Вау. Warp Arena PvP, да. Така е, така беше. Това е нов евент, да ви го покажа. То не е евента ми... място, където скачате долу и се биете. Сега даже ще убием тия пичове. Това го убихме. Леко лак имам. Карай. Тук имаше полушанки, май. Аз я взех. Тъпи имаше. Така. Какте да кажете на YouTube? Кажете съден...
кажат хай. Да видим колко човек ще кажат. Прогеймър е хак. Да бе, хак съм. 2 хака, 3. Имам подзвони много си, имам всякакви хакове. Па това пиш хака не знал тук, бе. Така. Други нови лапове. Аз съм битка, не мога да видим дали има. Някакъв хакер тук, няма уби сигурно. Не искам да му убива, защото аз съм и 30 лева. Даже сега ще енчантна в клипа. Да видим кой ще се падне. Ще енчантна каска, защото каските не са ми много. В смисъл, хубавите каски. Не някакви подтройки и такива. Добре, това да умре. Какво ще ли? Елай ти. Трябва да умреш. Ти си потенциален мъртвец. Няма бягаш. Ма ти да бягаш, няма да избягаш. Може би. Шалев не? Или не? Или да? Не. Убих. И това ще купим. И хубаво е измислено тук. Ма бива. На мен това лак ми харесва, но тук няма изход, освен ако напишете спаун или нещо друго, като например да я знам. Лапент, хом, както си искате вие. Тук, това нещо като капан. Съвлем, за да се измъкнем. Така, тук. Седим на спаун. Добре, изпразнихме си инвентара от бокуци. Други нови лапове. Само да видим Excavation. Warp Jail, да, има Warp Jail. Това е също нов лап, където ви джайлват там. В смисъл, примерно спамите нещо или правите глупости и тук ви джайлват за някакво време. Не можете да мърдате, да използвате команди, спам, примерно. Да бягате като цяло тук. Тук дори топ май няма, да, естествено. Има нов лап YouTube. Тук ютубър Нели Геймърс, Undefined, Никила е, Ралчо и Кроко, това са ютубърите. The Immortal, Петър Бест, те са ютубър плюс. Тук сега се пише, нали, как може да станете ютубър плюс и ютубър обикновен. Ютубър може да станете като прочете тия неща и ги имате, смисъл 800 абоната, 301 гледания на профила за 48 часа, а ютубър плюс трябва да имате 2000 абоната и 1000 гледания за 24 часа на някой клип. И тук пише какви ранкове, аз пък ранкове какви команди за дадения ютубър. Така. И даже аз как да не джампвам, да, я бим Фендър честа диаманти, няма. Стария хом, не знам всъщност какво стана с него. Не е грешнат, ама нещата започнаки, не знам къде са. Каска ще енчантвам. Warp Enchant. Да, видим Warp Enchant. Не. Спасих. Може да се премахнат диамантите, да се дропнат. Така. Сега да видим какво ще падне от същото това. Това ми изглежда добре, да видим какво ще падне. Тъпо. Така, иска направя букук. Да разъна там и... Сега даже ще пробваме да минем джъмпа от миргата.
What the fuck? Той не е труден. Не е труден, но се излагам още в началото. Оп, оп. Хоп. Така. Мирката. Копрас. Това не е трудно. Скочих твърде рано, мамка му. Пак ще го минем. Още, да кажем, един опит. 3 опита общо. Така. От сега едва ли ще го минем, ама не се знае какво може да стане. Ай, следващото това не се брои. Добре, стига толкова. Стига съм се излагал. Сега ще пробваме да направим някакво PvP Warpaint, да видим какво става там. Warpaint. Има тук някакви хора. Инкуб, Инкуб. Шап 4, супер. То файтер не съм убеден, ама мисля, че е хак. Я видим другия. Тук имаш още един. Редарте, да. Има Васин Редарте. Фулк, той едва ли ще излезне. Да, аз съм в текстура на Ралчо. Нямаше с кой друг и викам ай. Да пробваме с неговия. Той не е лош, смисъл. Добър си е. Плошанките всичко изглеждат добре. Тоя файтер изпи. Май ще изпием плошанките и ще излезем да видим някой ще скочи ли или няма скочи. Една голденка. Макуци тук не ми трябва. Я умри, бе. Умирай! Така. Смърт за тебе. Файтер. Ела ми, бе. Така хора просто много мразя. Излизат за по един хит и се превират. По-добре да не излизат. Добре, тук трябваше да падне тук. То в тази дупка вече няма изход. Трябва да пиша топ. Да дойдат на Warpaint. Да направим някакво PvP. Сервера сега е около 5:30 вечерта. През деня по-точно. Пак паднах тука. Фендрагот не играе, така че не ме питайте. Редард, това фук. И киваш ми скачат, леле. Така. Май спих направо, но не знам. То пишеш. Къде си? Умира. Да. Айде бе хора, излезете ми. Никива, айде. Ще да падна. Инкуб, хайде, айде, айде, ап. Той инкуб
Не знам с касета. Как можа? Верно, че аз нямам knockback. Как ми изключи сърцата? Леле. Можеше да умра, бе. Хора. Няма умирам. Пием полшунките. Пак тяме. Защото сме печали. Искаме да вземем айтеми. Да, то ми куп май как е. Да, убихме го. Те го убих, защото само да убира айтеми. Сега няма да е зле да убия Ники, ама няма стане, той бяга. И ще лефне, това е 100%. Нямам време да видя дали съм взел айтеми. Вау. Ники лефне и той го хитна. Това беше добро. Само хакер, леле. Добре, взел съм яки айтеми, по-четворки. ГГ. Шарп четворки, добре, супер. Направо. Я им топичко да взем хакера. Я ми не си файтер. Той беше и knockback. Знам дали го видяхте. То... Дори да избягате не бях толкова яки айтеми под тройки. Ние си имаме много такива спанев и не съжалявам за тия айтеми. Така че в клип да взема такива айтеми, това е супер. Видяхте ония един куп хакера. Вие не знам дали го видяхте това, ама сигурно на клипа ще може да се види. Той, докато го биеха ония младежи, той си ядеше лек и ги биеше е така. Следно така прави. Обаче скил аурата, нали вие си знаете. Яде лек и ги млати. Кит, я вие някакви китове нови. Кит. Пълен, добре ще го вземем кит, кой дядата. И ще го оставя в хома, както и тя айтеми. Така. Тук ще оставим тия неща, защото другия чест няма никакво място. И меча. Какво другото? Горе-долу май това беше от епизода. Направихме PvP, показах ви новите неща, хома, но и опитахме се да минем джъмпа и провал, разбира се. Да, ще ти наспални. Ако там няма никой за бой, ще спирам клипа. Интересно стана този ОМГ. В този епизод стана интересно ПВП. Фокс. Това май ми е тим. Добре, то ще го видим. Хайде. Имаше няколко хакера тук. Инкуб и ония файтер. Той беше много бе. Не знам дали забелязахте. Ето го. Дай сега се пробваме да го разкрием. Смисъл да видите хака му. Дали ще скочи. Къде ти е той изобщо? Той се махна. Еми да, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Имаше бой. Показах ви хома. Минахме до някъде този джъмп, който хищ не е труден. За финала даже така. Да, изложихме се като за финал. И добре, това беше всичко от мене. Аз бях PowerGamer. Абонирайте се, коментирайте, оценявайте. И
Да, чао!